Здравейте! Аз съм българ! Момчета, това ако е бъдещето, аз съм Мики Маус. Явно сме се върнали в ерата на динозаврите. Защо гласът ти е толкова различен? Щот му озвучава друг актьор. Добре, трябва да разберем точно в коя епоха сме. Съдейки по нивото на кислорода, както и по размера на мегалодона, сме точно по времето на метеорита. Метеорита унищожил динозаврите? Точно! О, не! Свършено е с нас! Мандибула! Кука! Бързо към тунела! Няма да успеем! Не! Да почетем паметта на нашия добър приятел Кука. Ти ми беше най-лоялното протеже, което познавах. Почивай в мир, приятелю. Кой оплакваме? Ти си жив! Но как? Точно преди да падне метеорита, успях да мина през тунела и да се върна в настоящето. За нещастие тунела беше разрушен и не можех да се върна при вас. Тогава започнах да строя машина на времето, за да дойда и да ви спася. Отне ми години докато я създам, но накрая успях. Създадох първата машина на времето в света. Проблема беше, че ми отне твърде много време да я направя. 95 години от живота ми. Бях вече прекалено стар. Тогава реших да предприема една отчаяващо опасна експедиция. Да открия извора на младостта. – 2135-та. Годината, в която го открих. Древен, сух, 300 годишен, болен от чарка учелник ме върна в младостта. И имена! Отново млад и заразен от чарка. Дано не ви заразя. Аз я карах като малък. Да се прибираме в бъдещето. Дръжте се! Кука, надявам се, че не е друсал много отзад. Забрахме Куката в праисторията. Кука, извинявай, че тръгнахме без теб. Дано не ви заразя. Аз я карах като малък. Сега я втасахме. Ами сега, върнали сме се няколко минути по-рано и се срещнахме с себе си. Трябва да намерим начин да оправим времевия континуум. Планът е много прост. Вие двамата трябва да се върнете точно на секундата, когато ние тръгнахме към бъдещето. И така ще се станем пак оригиналните трима за нула време. Явно сме се върнали. Сега наистина я втасахме. Надявам се, знаеш как да оправим кашата. Идва ми нещо на ум. Айде, влизайте всички тука! Готово, пак си останахме ние тримата. Вече можем да се завръщаме в бъдещето. Не пали. Какъв е проблема? Или няма бензин, или е от акумулатора. Да изкопаем дупка за петрол, Свен. Друго не ми хрумва. Мандибула, сега се сетих, че петрола всъщност е енергийните останки от динозаврите, а в момента сме точно в тяхната ера, което ме навежда на мисълта, че петрол все още може и да няма.
В такъв случай преди 60 милиона години пак е имало динозаври. Пак не пали! Явно е от акумулатора. Ще ми трябва малко време да я оправя. О, не! Тиранозавър Рекс! Бягай! Ох! Ка! Изкълчих си котрето и няма да мога да продължа. Само ще ви забавя. Тръгвайте без мен. Добре, че имаме резерви. Да се скрием в една с пещера, докато Тирекса си замине. Кука, елате да видите. Пещерни рисунки. Не е за вярване. Следи от хора по времето на динозаврите. Унуга-уга. О, не! Праисторически не се върли. Гамбре! Кука, ти победи тяхния лидер и явно вече се кланят на теб. Сега имаме работна ръка, която ще ни помогне да се измъкнем от тук. Бутай! Бутай! Дом, скъп дом. Добрата стара 2400. Абе, само ми е чудно едно. След като не метеорита е виновен за изчезването на динозаврите, как ли тогава са изчезнали?